Скъпи приятели на Сираково ТВ, намираме се в село Попинци, област Пазарик. В момента се провеждат конни състезания на конете глачи. В шейната е впрегнат кон Хари. Това е един бял петнис жребец, който ще тегли шейна от 2 тона и 200 кг на 30 метра за 3 минути. Кон Хари много пъти е вземал първо и второ място в други състезания, така че да се надяваме, че този път ще покаже своята сила и своята мощ. Всички клипове, които Сираково ТВ е заснел, ще бъдат качени в YouTube на Сираково ТВ. Гледайте ги, радвайте им се. И така, кон Хари, повечето е за антракция, колкото да е теглач кон, но все пак сега може би ще отиде един от най-добрите водачи на днешния ден. Това е човека, който обича конете и който винаги може да направи дори от невъзможното да направи нещо, което да. Виждате как успокоява коня. Ще успее да... Не... Действително, тук е много трудно в началото тази шейна да тръгне, защото е разорано, просто е разорана ливадата, но когато колете тръгнат в изстъпът на твърда почва или на трева, тогава вече шейната е много по-лесно за тях. Но да се благодарим на човека, който води коня в момента. Той е един от най-добрите специалисти на конете глачи. Има собствени коне. Знае как да ги повежда. И виждате, че кон Хари, ето публиката. Публиката, виждате колко, как бурно ръкопляска на кон Хари. Това е един атрактивен, хубав кон. Всеки го обича. На всички състезания е бил един от първенците. Времето немилостно тече. Остава само една минута до финала. Конят е...